Училище. Ученици. Учебници. Образование. Учи си първи до 12 клас. Образованието е важен. Прекараш си 6-7 часа и дори да не знаеш. Остави. Здравейте, приятели! Днеска по-различен и по-интересен видео. Днеска ще видео. Говорим образованието на България днес и приятно гледане! Днеска ще ви говорим на образование в България днес. На училище Су Василевски, град Кумовград. Образованието в България е в процес на постоянни промени и развитие. Съвременната българска образователна система се стреми да осигури качествено и достъпно обучение на всички деца. Има и модерни учебни програми, които да подготвят всички учениците за динамично развиващия свят. Ето, например, школа, Classroom, Teams, Smart Test и други. Дигитализация и нови технологии в класната стая, например, телевизия, мултимедия и други. Су Василевски, Кумовград. Средно училище Су Василевски в Кумовград е едно от водещите училища в региона, което съчетава дългогодишни традиции с модерно обучение. Основни акценти. Училището предлага качествено образование от начален прогимназиален етап. Работи екип от квалифицирани учители, които използват съвременни методи за обучение. Осигурени за добри материали, условия, оборудвани кабинети, музикален кабинет, компютърни зали. Има 1, 2, 3 компютърни зали, ядене пиене на стол и спортна база. Физкултура. Това е външната страна и има 5, 6, 7 игрище. И ако внимавате, тук има ВЛ. Василевски. Да, тук има 2 събликани за жени и за мъже. Салона се намира на 3-ти етаж. От тук влизате и малко напред минавате наляво и влизате. Начален инструктаж на учениците за безопасно провеждане на часовете по физическо възпитание и спортва учебната година 2021-2022 година. За безопасно провеждане на часовете по физическо възпитание и спорт цел опазване здравето и живота на учениците. Те са длъжни да спазват следните правила. Учениците се задължават строго да спазват указанията и изискванията на учителите, водещи часове по физическо, в час по физическо
допускат ученици само спортно облекло с цел опазване на физическото им здраве и лична хигиена. Спортна зала. Забранява се влизането в физкултурния салон без учител. Играта в салона да бъде с умерена сила, за да се предпазят от удар учениците, стъклата и осветлението. Абсолютно е забранено катеренето по шведската стена без наблюдението на учител. Забранява се витенето на топка в салона. Забранява се фисането на баскетболните кошове. Забранява се дъвченето на дъвка по време на час. Забранява се внасяне на закуски и питки на съблекалнята. Забранява се драскането по вратите и стените на съблекалните и на салона. Пазете съблекалните чисти, за да ги ползват и след вас. Училището участва активно в национални и международни проекти, програми, Еразъм и различни инициативи. Учениците имат възможност да се включват в спортни дейности, клубове по интереси, олимпиади и състезания, културни и образователни събития. Ролята и мисията на училището. Су Василевски стреми да бъде училище с дух, в което се уважават традициите и създават мотивирани млади хора, среда за личностно развитие, иновации и творчество. Място, което възпитава ценности, отговорност, уважение, стремеж към знание и гражданска активност. Образованието в България се променя и развива, а Су Василевски Коморът е пример за училище, което успешно подготвя учениците за бъдещето. То предлага сигурна, модерна и подкрепяща среда, в която всеки ученик може да постигне успех. Да, приятели, ако харесахте това видео, абонирайте моята канала и тискайте бутона. Обичам ви, довиждане!